Черен скин. Не знам. Дай ми го спра, добре, жълт. Следващият епизод от паркур. Честита нова година на всички. И най-важното е да сте живи и здрави, много късмет, постижения и така нататък. И днес снимам на телефон. А не. Да снимам на телефон. Но рип. Обаче рип нов канал. Защото вече няма да снимам на него. И защото изглежда отил в YouTube и изобщо не се намери. Това е гадно. И затова и за това нов. И за това да се снимам в моя канал. Тъй, да видим. Какво? Минах много. Минах мапа сериозно за 1 минута. Това е добре. Ей! Уи! Спри! Добре. Не се оставам да паднеш. Добре, и ти спри. Добре, ай, тръгвам си. Ай, готов, кой искаш? Еми ще се видим с малко на друг парк. Май, тук може да има нещо. Върнахме се на друг паркур. Не четем табелите. Добре, горе си. Къде? Чакай! Ах ти. Мама, спална горе. Как горе ще е спална, бе? Спална горе. Ами, най-късметлия ще ни учи да паркваш още горе, бе. Оп. Ей! Сори, ауч. Ай, как ти сори, ако искаш толкова от мен? Не мога да го науча. Ей! Тя намери ли го изкарва? За какво? Мислех, че ще ме удръш. Абе, мислех, че ще ме удръш. Виж ли за... Мърдай. Чакай, че ма... Това е много гадно. Имам преди това приложението да снимам. В смисъл, Мобизен, да, много хубаво е. Опа! Мобизен е много хубаво приложение за снимане. Има за Samsung, Alcatel, Lenovo, мисля, че има. И други такива, Sony. Не Sony, те ми... Абе, какво съм ти направил, бе? Кой искаш мен? Честита! Честита нова година на всички. Да, казах го, ма нищо сега. Честита нова година. Оп. Значи, стига ще читна. Ще бим. Вземам диамантения меч с енчант до 100. И айде. Бомбардировки. Бата, аз се скачам на този. Абе! Добре, връщам се след малко. 1 час по-късно. Изкачвам се. Не бе! Абе! Пак се връщам след малко. Тъй, изкачих се с геймът. Не мога да понасям вече. Аз го минах. Да, мина го. Ти къде отиде, бе? Бюпидо! Къде? Абе, ей! Ко получи там? Имаш ли нещо, дяма? Не, нищо нямаш. Ха. Паднах в лавата! Съсаднеш. Къде съм? Абе, гадо спадна! Ауч. Не! Не мога повече. И аз паднах. Бати! Какво искаш? Първо ги го тя се изкачи. Няма го направя. Ма аз чакаш ли? Не, няма. Ти ме буташ само. Айде, брат! И ти ме буташ само. Няма да бутам. Моля. Тогава ще измам. И нищо нямам. Я дай блокчета, че това не мога да го мина. Няма ти дам блокчета, бе. Това не мога да го мина, пък ти. Газ. Какво Да, подкрепя. Ето, даже от по-заден блок. Бях май на тоя. Това е лесно. Виж. Много лесно. Преди да се прибие като катамар. Преди да се прибие като тапанар. Да, Абе, така ли ми се струва, или
Спринта е по-намален. Не мога повече. Тая мап ще го взребя пред очите ви. Ще го взребя пред очите ви. И това няма смисъл. Абе, какво става, бе, по дяволите? Спринта е намален. Или поне вървенето е намалено. И какво се... Чакай, бе! Абе! Стига си падал. Всяко нагоре. Добре, нагоре на страна. Окей. Мали, къде има много да... Джампваме! Много тихо. Това е непомосимо! Ще гледайте пред очите ми. Как ще се взривяват такива. Ти летиш ли? Не. Абе, той нещо как може да минава по дяволите. Ето, минах го. Всяко надолу трябва да правим. Да, убих се. Съм убих се, браво. Аз ще умра. Браво на мен, аз съм бро. Надолу. Ще ми дадеш regeneration. Фак. Regeneration? За какво ти е regeneration, бе? Това дърт ли е? Абе, той е много се е постарал като гледам. О, наградка. Табелата. Винаги пред табелата. Че това какво е? Картина. Малко щупих картината. Джъмп. Да, джъмп. Къв джъмп? Упс. Ко? Тук ко. Къв джъмп е това, бе, това? Грегори. Да, работа. Това ли беше паркура? Аз не съм го мина. Не си моля. Еми, какво такова? Стигли тук. Да, ще изтегля. Но преди това искам едно нещо. Искам да направя до нещо, което ще ми спре Майнкрафт от играми. Ей, тянчето с този текстчър пак какво ли ще има? Я? Щастливо. Щастливо. Аз съм заблищен. Нали? Нали? Да. Чакай. Ей, тук трябва. Така. Не така, чакай. Ей! Ще заби. Той те изпрати, бе. Не съм те изпращал. Ма ти къде отиш, бе? Нас заседна. И къде са седнал, бе? Той там къде ти. Ти видях. Ей! Стели, стой там и не мърдай. Ей! Бай. Ей! Чакай. Това не стана. Чакай. Иди. Добре. Чакай, бе. Откъм. Няма, ева. Заобиколен си, ученци. Момче. Заобиколен си. Ученци. Ох, ударихте. Кой е бати? Пари! Чакай, ще изпреваря малко. Ах ти къде ти? Чакай, обърка. Заравям се. Заравяй се!
Зараве. Добре. Не мой се пази в дупката. Взете от Роблокс. Какво станала? Мате, чакай! Бай-бай. Хи-хи-хи-хи. О, благодаря. Скучно чампа. Ще го минеш ли? Ще го минеш ли, ма няма. Няма, братче. Много те просто. Да. И хора, надявам се епизода да ви е харесал. Чакайте последно. Чака да ни има бута. Да гръмна последното тук нещо. Мен. А, не. Да, тебе ще гръмна. Сега. Искам само да гръмна тя. Не. Чакайте. Не. Yeah, baby, baby. Красота. Надявам се епизода да ви е харесал. Грами мен. Абонирайте, дайте лайк. Мате, грами мен. Коментирайте, чакай. И бай. Bye.